Здравейте отново, драги зрители на телевизия СКАТ. Аз съм Наталия Илиева. Вие сте с предаването "Чий живот" във втората част на предаването с доктор Идрис. Си говорим за последиците от употребата върху здравето. Тя е гастроентеролог в болница София Мед. Разгледахме така основни точки в последиците от злоупотребата в първата част на предаването. Сега искам да ви попитам, може ли да ни обясните каква е разликата между алкохолната цироза и другите форми на цироза? Защото предполагам, че доста от зрителите не правят разлика. Цирозата е крайният етап от всяко едно хронично чернодробно увреждане. Минавайки през стеатоза, хепатит, цироза. Това е реално състоянието, при което вече черният дроб не прилича на себе си, така да го кажа. Не е такъв, какъвто е бил изходно. Има умиране на чернодробни клетки във времето, на тяхно място образуването на съединителна тъкан и цирозата представлява онова състояние, при което черният дроб не може да върши всичките онези функции, които е вършил до момента. Така че цирозата се различава според етиологията. Дали е причината, дали е от алкохол, дали е от вирусен Б или С хепатит, дали от автоимунни болести. Ако питате има ли разлика между цироза от алкохол и другите цирози, скоростта на развитието, което е свързано с зависимостта. С това, че пациентът, ако не спре алкохолната консумация, много бързо могат да се развият всички усложнения на цирозата, които при другите етиологични причини няма да са толкова бързо. Цирозата е състояние, при което хората могат да имат увеличаване обиколката на корема. Тоест, както те казват, да събирам вода в корема. Да имат надуване на краката, отоци по краката. Да стане един мъж, като казваме ние, корем с човек. Коремът напред, намаляване на мускулната маса, пожълтяване да има, да става по-бавен, по-бавно мислиш, по-бавно говориш. Това са вече все усложнения на цирозата, показващи, че черният дроб не работи с 100% капацитета, с много по-малко. При алкохолната цироза всички тези усложнения на цирозата стават по-бързо, отколкото при другите цирози. Предполагам, че и консумацията, продължаването на консумация на алкохол... Е основното, да. Това и, както ние казваме, не трябва да си слагаш и върха на езика в алкохол от тук нататък, но и малката консумация може да предизвика тласък. И да остро върху лечението. Хронично. Разбира се, и да върне лечението много назад. Да, направо е противопоказно, даже не е съвместимо изобщо с лечение. Това е всъщност това състояние, от което хората най-много се плашат. Думата цироза плаши всички. Плаши много, да. Да. И мен това ми е направило впечатление, когато от една страна плаши пациентите, от друга страна ги успокоява, че аз не съм стигнал до там. Имам още. Имам още, да. И хубаво уточнение направихте, че всъщност процесът може да бъде много забързан, когато говорим за по време на употреба. От тези три етапа, стеатоза, хепатит, цироза, много бързо може да се преминава, да се скача от единия в други. Добре, знаем, говорихме с вас и в първата част на предаването и сега акцентираме повече върху употребата на алкохола. При наркотичните вещества, употребата на наркотични вещества, как седат нещата там? Там рискът за нас е много сериозен. Както ви казах, при нас все още преобладават вирусните Б, С хепатити. И при наркотичната употреба продължаваме, за съжаление, да имаме пациенти, които са с С хепатит, основно. Голяма част от младите на опиоид заместителна терапия, включени в различни програми, за съжаление, при тях носителството на С плюс Б или само С с или без ХИВ го има. Там е основният проблем. А самият вирус сам по себе си уврежда черния дроб, разбира се. Хубавото е, че от 2015 година има високо ефективно лечение
Но пък това не означава, че продължавайки наркотичната употреба, ти няма да се заразиш отново. Тук говорим само за употреба на хероин или и за другите видове? За кокаин и амфетамини, там уврежданията на черния дроб по принцип са рядко. Рядко. Може ли продължителната употреба на алкохол да доведе до развитие на диабет? И как се свързват тези състояния? Има един орган, който също се засяга от храносмилателната система при алкохолна злоупотреба, и това е панкреаса. И всъщност оттам може да се развие диабет, защото при алкохолен ексцес много често имаме картинката на повръщане, болка високо в корема, ходене по голяма нужда с едни мазни изпражнения, които плуват в тоалетната чиния, и това е картинката на острия панкреатит. Само че при алкохолната злоупотреба е възможно да има и рецидивиращ, повтарящ се панкреатит, хроничен панкреатит, който с времето да засегне онази част на панкреаса, която е свързана с образуването, Лангерхансовите острови, секрецията на инсулин, и оттам всъщност да се развие диабет при засягането на панкреаса. Ние казваме панкреатогенен диабет. Тоест, краткият отговор е да, може. Да, може при продължителна с тези така често повтарящи се епизоди на панкреатит. Да, може. Да, аз много добре го обяснихте от вашата гледна точка, или всъщност както си е. Защото аз съм чувала най-различни теории, например това, че в алкохола има много захар и това може да причини диабет. И всякакви такива. Тръгнахме да казваме, нали, за това как алкохола води до повишаването на телесната маса. От друга страна, при пийки алкохол, често зависимите имат хипогликемия. Те затова имат и това изпотяване и треперене, искат веднага нещо сладичко, защото се нарушава образуването на глюкоза и разграждането на гликогена, така че теории най-различни има. Но всъщност говорим за панкреатогенен диабет, който е свързан с рецидивиращи панкреатити при алкохолна злоупотреба. Споменахте това състояние на треперенето, което всъщност е си абстинентния синдром. При хипогликемия, при падането на кръвната захар също го има това нещо. Това може да го има и при всеки един човек, който в момента е гладен, например. Така че... Да. Но за човек, да, при зависимите, да. Е зависим. И когато говорим за абстинентен синдром и вече за лечение на зависимостта, ние препоръчваме първо да се мине през детокс. Каква е ролята на гастроентеролога в процеса на детоксикация при зависимия? В нашата специалност и въобще няма някакъв стандарт за детоксикация. Така че това, което правим, е основно терапевтично да повлияем това, което е променено или нарушено. Но някакъв стандарт за детокс не. Добре. Сега ми се иска да поговорим малко за лечението все пак. Казахме, първото условие естествено е пълно въздържание. От тези различни етапи, може ли да обясните във всеки един от етапите, когато се започне с въздържание от употреба, какви са следващите стъпки на лечение? Първият етап стеатоза, въздържание. Вторият етап хепатит, въздържание. Третият етап цироза, въздържание. И оттам нататък, според това дали тази цироза е компенсирана или декомпенсирана, зависи. Включваме, ако има отоци, ако има асцит, диуретици, ако има варици на хранопровода, друга група медикаменти. Тоест всичко вече е според усложненията на цирозата. Но, както ви казах, и в трите етапа въздържанието е първото нещо. И задължително. И задължително. Има ли връзка между злоупотребата с алкохол и риска от развитие на язва в стомаха? Това също е един доста често срещан проблем. Не само на язва, то се започва с по-леката форма ранички. Язвата е една, така за да знаят, да разберат вашите зрители, е по-дълбок дефект
по-дълбока рана. Докато може да има ранички, те се казват ерозийки. Да, това нещо може да става. Това може основно тогава, когато е нагладно. Алкохолната консумация, както казах, мазнините и въглехидратите, ако замезваме, намалява резорбцията на алкохола, който в 20% всъщност се резорбира точно в стомаха. Най-общо казано, метаболитите от алкохола, те нарушават покривката, която пази стомашната лигавица. И като се наруши тази покривка, тогава солната киселина много по-лесно може да направи един дефект. И да има една стомашна язва, която да протича с една силна болка, с едно гадане и в началото човек да мисли, че е препил и отново за пореден път повръща от това, а всъщност той да повръща от една язва и да се осъзнае до момента, в който, например, няма да получи кръвоизлив от тази язва и попада при нас. С риск да се повториме тук при това състояние, отново препоръчваме на първо място пълно въздържание. Язвата вече си има лечение. В интерес на истината има си група лекарства, които ги даваме с идеята по-бързо да зарасне този дефект. Сега се сещам за няколко случая при нас точно на такова състояние. Проблеми с не добри резултати, показатели на след изследване на черния дроб. И пациенти започват, естествено това е механизма на зависимостта, нали, тук търси оправдание и причина във всичко друго, но не и в употребата на алкохол и се започва с това. То може би е защото аз ям много подправки или то може би е защото пия други лекарства, които съм чувал, че са вредни и това допринася. Но тук искам да обясните кое е с по-голям приоритет като влияние, когато има и алкохол. Говорим за язвената болест ли или въобще, понеже казахте чернодробни... по-често съм чувала пациенти с чернодробни проблеми. Вижте, всичко наистина е комбинация. Имаш един основен фактор, обаче имаш и едни други, които могат да подпомогнат цялата ситуация. И всичко е много индивидуално. Не може да се каже, че това и това всъщност допринасят. Така че... Ние това, което обясняваме, че нали, пак говорим за пациенти в крайна хронична фаза на зависимост, където наистина злоупотребата е жестока. В такъв случай, нали, по-логично е да е това причината за чернодробното състояние, отколкото подправките в яденето, да речем. Подправките в яденето отношение към чернодробното страдание няма. Те могат да подпомагат стомашната язва или раничките в стомаха. В смисъл основното, разбира се, алкохола, при стомашната язва, когато е нагладно, когато се взимат и други медикаменти, особено за главоболие, аспирини и такива неща, комбинирани са нещата. Добре, какви са типичните нарушения на метаболизма, наблюдавани при хора с алкохолна зависимост? Това, което казахме. Метаболизмът в смисъл е свързан с повишеният синтез на триглицериди, натрупването на масните киселини, качването на килограмите, а метаболизмът, който е свързан с хипогликемиите, които се правят от намаления синтез на глюкоза и разграждането на гликогена. Това е. Добре. Какво може да препоръчате на пациенти с зависимости за превенция на дългосрочни последици върху храносмилателната система? Освен пълното въздържание. Самото пълното въздържание. Мен също така ми е направило впечатление. Някак си след като спрат да употребяват, пациентите имат така една... Вече завръща им се една мотивация много да се грижат за здравето си, да си оправят хранителния режим, да почнат да спортуват, да пият повече вода. И наистина при нас в центъра започват да са така доста заинтересовани какво още мога да направя, за да не се влоши и за по-бързо да се възстановя. Предполагам, че това ще им е доста интересно, но е хубаво да подчертаем, че всъщност най-голямата грижа за тях е това, че са спрели да употребяват. Да, защото там, където има зависимост, явно единственото е което пълно въздържание. Защото
малко по-раничко казах, не трябва да отричаме алкохола, когато е в разумни количества. Но там, когато веднъж се развива зависимост, наистина не трябва да стимулираме и да казваме, ето ти можеш се върнеш, ама нека да бъде по-малко или така. Пълно въздържание и да, насочване на интересите някъде другаде. Също за един друг въпрос сега се сещам, който съм чувала от пациентите при нас. Доста често питат така, когато особено са по-наплашени в началото на лечението и питат и се интересуват, може ли наистина черният дроб да се възстанови напълно? Да, той има тази функция да регенерира. Но пълно възстановяване вече в фазата, когато има цироза, няма как да се случи пълно. Има в нашите среди наистина и различни проучвания, в които се казва, че може да има известно връщане от цирозата, но пълно възстановяване не. Не. Орган, който регенерира е наистина и за това, например, жив донор може да даде черен дроб за трансплантация. Това е отговора. Но в стадия на цироза не трябва някой да разчита на това. Добре. Може ли хронична злоупотреба с алкохол да причини злокачествени заболявания? И какви? На всичките органи, които казахме. Панкреас. Рак на панкреаса. На база на тези рецидивиращи панкреатити. Черния дроб. Стеатоза, хепатит, цироза. Макар и в по-нисък процент, но да, карцином на черния дроб. Стомашната язва. Тя много често става рак, ако не е излекувана, отколкото тази на 12-пръстника. Ние много често имаме пациенти с алкохолна злоупотреба с карцином на хранопровода, карцином на стомаха. Но и това не трябва да бъде причината, която да откаже хората. Да, тумори може да има, неприятни тумори може да има. Човек просто трябва да намери мотивация, според мен поне, и да насочи своите интереси някъде другаде, а не в чашката. Ако е възможно. Защото когато говорим за зависимост, вече си трябва Предполагам, че е трудно, но не е невъзможно. Не е невъзможно. Да. Въпросът е наистина да потърсят помощ при специалисти и да бъде наистина преминато лечение. Когато говорим за зависимост, ако е в някаква по-начална фаза, наистина човек може и да приложи някакъв контрол. Човек може ли да наложи контрол, значи не говорим за зависимост. Да. Така е. Във вашата практика колко често се натъквате на пациенти, които са с чернодробни увреждания, точно вследствие на алкохола? Какви са ви наблюденията? Колко често, например, седмично имаме 3-4 пациенти с алкохолна чернодробна болест. Това в процентно съотношение какво може да е? От всичките ни пациенти, които са с чернодробни заболявания ли? Например, 10-15%, може би и повече. Не искам да се ангажирам с процент, затова ви казах, в седмицата поне 4-5 пациенти има. Което е вече наистина след доста, що ме стигнало до там, значи е с сериозна злоупотреба. Не бих сложила думата зависимост, но затова казвам алкохолна, чернодробна някакъв вид болест. Може да има последните месеци, например, прекаляване с алкохол поради някаква причина и по принцип да няма злоупотреба, която да е хронична. И само за няколко месеца да. Затова ви казах, то зависи от много неща, не е само алкохола. При умората, физическата, стреса, начинът на хранене, пола, телесната маса, приемането на други медикаменти. Много неща са, които могат да потенцират действието на алкохола. Добре, много ви благодаря за гостуването. И аз благодаря за поканата. Искрено се надявам да сме били максимално полезни на нашите зрители. Това е най-важното. Драги зрители, с вас ще се видим следващия петък. Аз съм Наталия Илиева, вие бяхте с предаването Чист живот.